Еваме, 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 еваме! Ади ще ядат стане! Ама ни ще ядат стане! Здрасти! Пичове, обичате ли предизвикателствата? Разбира се. Чудесно, ама ще трябва да изпълните нещо все пак. Добре, кажа ми, давай. Анабас, че ако ти дам 20 лева, няма да посмееш да оближеш неговата гърда, която ще намажеш с... Не, аз няма да го направя, ама преди ми трябва. Добре, без пари. Без пари да избереш някаква мацка, която да намажеш и да я оближеш. С добре, сметана. Айде, супер. Ама коя? Не смееш. Не, искам ти да избереш. Аз ще избера някоя яка. Айде. Да, айде. Да, айде. Може по корема. Аз мажа, ти ближеш и готово. Слушай се, ако ям шамари и после му даваш по телевизията, няма да е добре. Няма да ядеш шамари, бе, виж. Виж тук. Ще ядеш сметана, да. Сметана и шамари. Няма, няма да ядеш шамари. Can I lick the other one part? Браво, Беди, ти машина. Браво, бе. Часа фана бас не ми иска пари, спечели своя бас, едкия хора обича. Уважаеми зрители, ако си мислите, че да седите над плажа по цял ден с готина мадама е лесна история, лъжете се. Затова ние сме в Квебек, Канада, едно от най-студените места в света, където чисто и просто отправяме предизвикателства към хората и гледаме дали ще ги изпълнят за пари, за кеф, за каквото идея. Какво ще кажеш да ти дадем един презерватив, който да напълниш с морска вода и да го пуснеш върху някой неочаквано? Ако искате, добре? Пък може да се намажете еротично с плажо масло. Не, не, друг. А да намажем Даниел Петканов. Ще ме мажете еротично ли? Искаш ли те да? Да, защото. Да. Айде. Айде. Кой от вас е мераклията? Ама, значи целта е много еротично, в смисъл да видим страстта в очите ви и желанието за грях. За нищо не ставате, бие ви хикса, ако бях жена, щях да ви съдя и за сексуален турмоз и физическо насилие. Боля, че участваха в Анабас, бяхте много смели да масажирате друг мъж, макар опитите ви за еротика да удариха на... На камък. На камък, случая не е правилното нещо, но да. Здравейте, удаци! Здравейте! Как сте? Добре! Много ли сте отворени? Много! Анабас! Че не смеете да влезете в морето. Ще ви дам даже 10 лева да си купите по един сладолет. Ай, ма, 10 лева. Адриан, ай. Аре, бе! Не, не. Аре, бе! Не. Аре, бе! Не. Що? Не ми се влиза. Ще влезеш в морето с 10 кин. Айде, беби! Дигай на 20 и влизам. Ама за 20 ще влезете двамата. Ще направим живота. Не, само тя, аз няма влеза. Тогава 10 кинта. Аре, бе, с 10 лева. Аре, бе! Аре, бе! Ти си смела! Смела! Малко е хладно, ма какво ти пука? Слънце, ти, признавам те, че нещо ти хлопа дъската. Аз очаквах поне да се съблечеш. Ти обаче надхвърли моите очаквания. Некви хора си свиркат там, мисля, че си намери и гадже току-що. 10 лева от Анабас, защото ти изпълни своя бас.